Здравейте от нашия канал Car House Life and Technology в YouTube. Днеска ще направя ревю на портативна ултра звукова ваничка, която е доста маничка. Марката е чист китаец. Какво представлява? Работи с две нормално малки батерийки. В момента ще ви покажа. Ето ги, двечки са. Има гумени кръченца, за да хващаме към стъкло или към по-гладка повърхност, капачи, нищо особено. По принцип може и да я тестваме с някакъв препарат, но аз ще използвам в момента леко хладка вода, защото нямам специалния препарат, който няма да са пени за ултразвукова ваничка. Настройвам си водичката да е хладка. Не е много топла, не е много студена. Пълним го. Оп, приключваме. Застопоряваме една маса, за да не са клати. Вече след като сме застопорили на масата, ще го тестваме първо. Първият тест, който ще го направя, ще сложа абсолютно всички ключове. Приблизително минаха около 3-4 минутки. Вътре плуват разни букучета. Косъмчета, букучета. Доста нещо изпада като цяло. Ще видим за какво иде реч. И така, приблизително вече след, бих казал, 10 на минутки го спираме. Вземаме се една салфетчица. Изкарваме ключовете. Оставаме да се потушават. И ето го ефект. Бих казал, че чак не мога да повярвам, че има такива букуци. Полепнали по ключовете. Това е ваничка, която става за ултразвукова, за очила, за бижута, за козметични четки и даже за лъжици и вилици. Но наистина ефектът е поразителен. Така че за сумата, която е приблизително от 20 лева, напълно си заслужава за този китаец.